Второто, което е, не знаят как да ги направят като хората и понякога вместо да изглеждат добре, те изглеждат налепо в тях. Така че учете се, нали, смисъл да можете бързо да правите преходите. Трябва да има преходи, за да изглеждате, нали, добре на сцената професионално, не да отпускате физиката, нали, и веднага след това да правите новата поза. Правете поза, в която да изглеждате, нали, една идея по-обемен, не някаква много свита поза. Да дадем насока, на мен не ми е познато. Кои са, нали, основните пози, които там, какво бяха? Сайт, чест. Ако го зависи, нали, тук вече зависи от конкретна категория. Да кажем за класик физик, те най-популярната. Те интересува за класическа физика най-вероятно. Да, най-популярната, хората това най-много гледат, нали, това си говорим и интерес е най-голям там. Какви са там основните пози, които се гледат и, нали, какво да внимават хората в тях при изпълнението? Ами, значи за класическата физика имаме, нали, освен релакса, нали, в който... Релакса си е така, си който е изключително винаги... важна поза, от гледна точка на това, че ти реално най-много време прекарваш на сцената в релакс. Значи да отбележим, ето една голяма удивителна, релакса също е поза. Не е нещо да си почиваш релакс. Няма такова нещо на сцената. Тя не е поза, която се води задължително говорим при оценяването, но реално това е позата, в която ти стоиш най-много на сцената. И когато се гледат цялостна симетрия и баланс на тялото, реално то се гледа в релакс. Нали? Дори когато имаме четвърт завъртание, в смисъл, нали, то е релакс отпред, релакс странично, релакс отзад, релакс на другата страна. Нали? Това е за да се види цялостната симетрия на тялото. Нали? Дали има някаква изоставаща мускулна група, дали нещо нали, прекалено за сметка на нещо друго, което липсва. По този начин се гледа физиката. И след това вече започва да се правят, нали, задължителните пози, които са вече в бодибилдинга, за да може да... Кои са ти? Може ли да кажем? Двоен бицепс отпред. Двоен бицепс, така? Да. Така, добре. Да. Много нещо забелязах, което като любител в залата, нали, не ми беше понятно. Прави са вакуумна корема. Гълта са, нали, тук тази част и тогава се прави... Вакуума не е задължителен. Това е вече зависимост от как най-добре ще изглежда физиката ти. Има хора, които правят двойния бицепс без вакуум, но с стегната преса. Примерно Фил Хийт правеше така двоен бицепс и това е начинът, по който изглежда по-добре позата при тях. Не е нещо задължително при тях. Не е задължително. Okay. Значи няма задължителен вакуум като цяло в NPC. Да. Но когато физиката изглежда по-добре в дадена поза, той може да бъде направен. Той е плюс. Така че, нали, двойния бицепс той може да бъде направен и с вакуум, може да бъде направен и с глътнат корем само, и може да бъде направен и с стегната преса. Нали? Вече въпросът е как конкретната физика ще стои най-добре. Тия неща трябва да се отработат. Най-добре, ако се работи с някой професионален разбира се, да, това е дори треньор по позинг, защото едно е да работиш с треньор, нали, който да иска да смисъл човека, който ще те вкара във форма, така да го кажем, който ще ти казва какво да тренираш, какво да едеш. За храната и така. Друго е вече да позинг треньора, който има съвсем различна роля. В България няма много такива, между другото, нали, който има съвсем различна роля, нали, да подобри позинга ти. Така че добре е да... За краката там нещо трябва и те да са стегнати. Значи цялата физика се гледа непрекъснато, докато си на... Значи всяка една поза, не само двоен бицепс, си стягаме, нали, бицепсите, стягаме краката, корема. Всичко това е пред очите на съдиите. Смисъл, че нито една зона няма да бъде останата. Смисъл, тоест един вид не го ли стигнеш минус веднага за тебе. Абсолютно, да. Значи ако нямаш стегнати крака, ще видиш, че с човека до теб, който са стегнати крака, веднага погледите отиват в него. Другото, което е при самия позинг, нали, освен, нали, защото пак казвам, тренирайте позинга, да може да правите позите сравнително бързо и, нали, и точно, защото, пак казвам, съдиите седат с листовете, дигат погледа, поглеждат ви и пишат кой е взел позата, примерно да кажем. Това е един поглед нагоре, един поглед надолу. Ако ти си някакъв бавен, който не може да си направи позата, той е дигнал погледа. Видял те да се нагласяш, примерно. Ти правиш някакво нагласене, човека до теб вече е забил позата, съответно изглежда в пъти по-добре в тази поза и вече той е записал. И ти си минус. Позата, дори да си по-здрав. Позата е отишъл при него. Да. Така че учете се, нали, смисъл да можете бързо да правите преходите. Трябва да има преходи, за да изглеждате, нали, добре на сцената професионално, не да отпускате физиката, нали, и веднага след това да правите новата поза. Нали, хубаво е да има някакви по-такива преходи от поза в поза. И бързо забивайте позите и успявайте да държите достатъчно дълго в поза, докато не ви кажа следващата поза, за да може съдиите, когато сравняват нещо, смисъл ви сравняват, да може да ви сравнят в най-добре за вас вариант, нали, с другите състезатели, защото пак казвам, ако забавите или избързате с позата,
най-вероятно Ще бъдете да, таксувани за това. Точно така. Да. Така че това е едната двойния бицепс. Нали, пак другата поза, значи в бодибилдинг има най-широк гръб, в класическата физика тази поза няма. Окей, добре. Следващата поза е странично гърди. Добре. В която нали, не се гледа, пак казвам, както при двойния бицепс, нали, не се гледа само бицепсите, то се гледа цялата физика, същата работа. Тук в странично гърди, освен нали, гърдите и рамото, гледа се и трицепса, дали е стегнат, гледа се коремната мускулатура, задното дали е прибрана, гледа също... се задното бедро, глутеуса, как са. Нали, смисъл има си, цялостната физика се гледа. Това, че физиката се казва странично гърди, означава, че се гледа само гърдите. Да, ето това, примерно аз така си мислех. Да, може да звучи смешно, дали, като един аматьор. Следващата поза е двоен бицепс отзад. А това е същата поза, само че виждаме гърба, нали? Двоен бицепс отзад. Точно така. Само че нали, тук вече, когато нали, при двоен бицепс отпред искаш да презентираш предната част на тялото, тук искаш да презентираш задната част на тялото. Да, тук когато се стяга вече и самия глутеус. Така нали, че гледат се глутеусите, гледат се задните бедра, гледат се латералния мускул как е отворен, гледат се височината на раменете и бицепсите как са стегнати. Наклона на тялото е важен, в смисъл, за да можеш да те видят максимално добре съдиите, нали? Защото малко или много те слуят една идея под... Има и нещо друго. Гледах само когато двоен бицепс, като правят от заре, много хора са накланяли така. И по това нещо пречило един вид. Ами, значи веднъж тялото не трябва да е прекалено изправено, защото все пак съдиите се намират под сцената. Те са отпред, но са под сцената. Реално те гледат от леко отдолу нагоре. Така че ти тази поза трябва леко да я затвориш, да може съдията да вижда нали, целият гръб максимално добре, повдигайки неговия поглед. От друга страна не трябва пък да е прекалено наведена позата, защото ти започваш да сенчиш, все пак светлината пък е отгоре. Да, точно така, Светлината отгоре и тогава ти започваш да си слагаш една сянка на гърба, когато си прекалено наклонил позата и това нещо също е минус, защото почва да се губят детайли. Значи трябва така да балансираш позата, че хем да си добре видим за съдиите, да не пречи на широчината примерно на гърба и хем да не си закрил светлината, за да може пък да се видят всички детайли на гърба. Трябва, нали, като кажем нали, двоен бицепс, то се гледа не само широчината на гърба, то се гледат и детайлите по самия гръб, долната част на гърба. И това ли са? 3 мисля, че. След като това изключим най-големия гръб, нали, който не се прави. Така, значи имаме... за краката мисля, че имаше някакъв... Значи имаме поза, която е коремобедрена мускулатура. Да, дето е така правят. Да, в смисъл това нещо, което трябва да се видят нали, коремната мускулатура плюс краката в нея. И след това имаме любимата класическа поза, която е на всеки, нали, която може да няма варира. тук конкретна. Всеки може да варира, но аз това, което ви съветвам е да правите позата, в която ви е най-силна. Нали, да правите нещо, което да махнете слабите пози, служете силните пози. Нещо, което нещо, да искате да се гледате в огледалото. Да, там, където ви е силната страна, покажете го нея. Правете поза, в която да изглеждате нали, една идея по-обемен, не някаква много свита поза, защото пък човека до тебе, който прави някаква отворена поза, дали ще е двоен бицепс отпред, нали, с една ръка, едната с, мисля, да кажем, едната дигната, едната с накръста, като за най-широк гръб. И вие правите някаква малка поза, в смисъл така, някаква по-свита поза, така да го кажем. Да, която тази много правят, как беше това е най-мускулеста поза, която обикновено тя не е популярна в класическата физика, тя е в бодибилдинга, задължителна поза. Въпросът е, че когато нали, един е направил такава поза, в която се е отворил, пък вие сте в някаква свита поза, най-вероятно ще изглежда много по-обемен до вас до сцената, защото тук вече ви сравняват две различни пози, не е една и съща поза. Така че преценете, много от хората тази поза може да варира. Много от хората правят на всяко задължително завъртане, в смисъл на всяко извъртане на позите, правят различна поза, нали, за да демонстрират, че могат и други такива да вкарат някакъв колорит в цялото нещо. Но това бих посъветвал аз, нали, да изберете нещо, което ви е силно. Една поза, която ще препоръчаш на всички. Стандартна, за последен път, нали, каква беше любимата поза на всеки ли каза, че се казва? Не, тя е, смисъл, тук говорим за класическа физика. За класическа говорим за любима класическа физика. Пак казвам, тук нямаме нещо, което да е универсално. И всеки трябва да прецени да избере... Според физиката. Значи, няма да кажем, ето, започнете с тази, пък в последствие, нали, може да пробвате. Трябва да се гледа и да се може да направите трицепсовата поза с какъв напред. Примерно имате хубави... Коя беше така ли? Да, примерно хубави трицепси и бедра имате. Може да имате широк гръб, примерно, и да направите някакъв вид на най-широк гръб, примерно да кажем. Или пък двоен бицепс, едната ръка вдигната, пък другата в най-широк гръб. Независимо от това, кое е силна част, това направете общо. Добре.
Сега има много... Не дейте да правите неща, просто защото изглеждат готино на някой друг, да кажем, нали, защото много хора се опитват да имитират класическа позите на Арнолд, които са с гръдните пози, които са изкривените и така нататък. Да, тази поза, примерно, ако нямаш хубави гърди и, нали, и ръце, няма как да изглежда добре. Същата работа, тези гръдните пози, нали, много хора се опитват да ги правят с усукванията. Те не им се получават, защото просто не са ги... Първо може да нямат дадените мускули за това нещо, хубав гръб, примерно да кажем. Второто, което е, не знаят как да ги направят като хората и понякога вместо да изглеждат добре, те изглеждат налепо в тях. В смисъл, че наистина по-добре не правете някакви такива екзотични неща, които не можете да направите, а правете нещо по-елементарно, в което изглеждате добре. И сте уверени, най-вече. Да, отколкото, нали, да се опитвате да подражавате на някой, който явно в момента все още не сте му стигнали нивото. Не сте в неговата лига, да. Точно.